Здравейте, приятели! Днес сега е Minecraft, Skyblock. Тук спри мен е Shadow Wave. Скочи. Защо ме бутна? Аз съм Donald Duck, както виждате, съм такъв. А всъщност съм Epicman. И да започнем. Аз ли да съберем дървото? Ти да. Как може да? Не е паднал. Аре бе, две дърво ли падна? Да съберем дърво, Тук и да изравня. Тук. Ще направим мизерен. Запази дърт. Не забравяй. Запази дърт. Естествено. Събирам сега. Честа къде ще го сложа? Постави дърво тук. Къде? Къде си беше? Да. Не, тук, ето. Да порасне. Тук. Няма да порасне честа на това. Няма ли? Такова. Ай, посъди. Да. Обаче как ще го направим така, че да потече вода? Верно. Да. Дърво зеле. Таков! Да! Ги! Ай си си малко! Крас! Къде е кофта? Не знам. Защо? Защо бе? Целях и умрях. Те бъдам пред... Свърши. Но... Big fail! Умрях. Ай си чира! Взи малко грас от честа го напълня, защото... С Богом. Той има две дърт, не град. Дърт да грас. Постави ги там, затъпи лавата. Не затъпи. Ние спираме да затъпи. Жив съм. Мерси. Хи-хи-хи. Не знам. Big fail. Да. Никой не е видял. Ей! Той ме дък пада надолу. Да тъпа ли? Шит! Умирай по-далече от тук. Съм. Не. Вау. Ко? Кое? Попали са? What нос. Падна ли? Аз ще има бута. Дъпни се. Трябва ми да... Хи-хи-хи. Не е писал. Ман. Аре. Чакай. Да, вече, баш лавата! Голям файл! И дърво нямаме.
Расти, бе, расти! Расти! Чакай, ритуала. Унга. Казана. Ока. Само казана. Не! Ока. Скочи водата така. Ока. Дупчи. Просто. Само ги дава. Ока. It's time for Знаеш ко? copyright. Епик. Оп. Богом. Няма сто просто. Your life is done. Който гледа начален клипът, Пак ли бе? гледа една бедина. Ай, тари бе. Унга. Унга. То принцип сте за 2-3 дена. Да, този клип просто... Готово! Сега е прасно! Не трябва виж колко 3 дена минаха вече. Не мога те. Нема? О, те. Ха-ха. Не ме тролвай. Не, Излез. не, хвата. Не, няма ти дам. Добре, Няма да умра. тук ли? Ама хвана от камъка, ще колко ще стане. Не, защо не умря? Се Гадни. забавляваме малко, докато... Порасна туда. Смотам по дъбо. Улетя! Сглатан долу. Патка. Ти гуща, бе. Кога пак Ти си патка. ти пък си слушалка. Бедрок. Това е като принцеса. Ай, влезе водата пак. Ай, ми чупя бързо. Влез пак. Запълнил го. Остай дърта в чест. Абе. Оп. Бягай. Утра. Да, влага ме прецака. Лакля. Малко какъв ще свърши, защото може би е изключен. Гичнах се. Излезе ли? Не. Не изобщо. Абе. Трябва да има пълно, трябва да го пуснеш. Да, помниш на номера? Скайбе. Как стана? Не. Хубаво. What the fuck? Какво стана? Как се правиш? Сякаш не ти чух. Какво стана? Ще го хвана. Добре, защо спам? Съответно беше добре. Знаеш какво ще кажа? Бай. Бай, аз паднах. Опа. Объркай думите с няй. Добре, Дървото пораз. Да, че. добре. Влезе ли? Показах IP-то. Ама то верно помачи. Виж, порасна дървото и аз се греша в него. Супер. Добре,
Този път без. Фейлна. Това прави. Добре. Ти събирай такова. О! Още. Това беше за този. Очаквайте нов. Мор. Фейлс.